Добър вечер, вие сте с Държавата днес, аз съм Анелия Дулева. Здравейте от мен, Станислав Цанов. Държавният бюджет за 2018 година бе подкрепен от 126 народни представители, с което бе прият на първо четене. 96 депутати от БСП и ДПС гласуваха против, а един се въздържа. Парламентарната група на Обединени патриоти подкрепи бюджета за следващата година. Според Министерство на финансите през 2017 година, българската икономика се очаква да отбележи реален растеж от 4%, движен от вътрешното търсене и най-вече от частното потребление. За 2018 година се предвижда икономическият ръст слабо да се забави до 3,9%. Очакванията за по-ниско търсене на основните търговски партньори за страната ще ограничи растежа на износа на стоки и услуги до 5,9% при очакван ръст от 6% през 2017 година. В същото време възходящата динамика при вътрешното търсене ще се запази, подкрепена от по-високите правителствени разходи. Крайното потребление ще се повиши с 4,7%, а ръстът при инвестициите ще се ускори до 4,3%. При засилване на вътрешното търсене растежът на вноса на стоки и услуги ще достигне 7%. В резултат нейният износ ще има отрицателен принос към растежа на брутния вътрешен продукт от 0,5%. За периода 2019-2020 година се очаква ръстът на брутния вътрешен продукт да се запази на ниво от 3,9%. Вътрешното търсене ще остане водещо за повишението на брутния вътрешен продукт по линия както на потреблението, така и на инвестициите. През 2018 година нивото на безработица се очаква да се понижи до 6,2%. Негативното демографско развитие и съответното отражение върху предлагането на труд ще ограничат растежа на заетостта до около 0,4% и 0,2% съответно през 2019 и 2020 година. Равнището на безработица ще продължи плавно да намалява и през 2020 година се очаква да достигне 5,6% от работната сила. Министърът на финансите Владислав Горанов определи новия бюджет като бюджет за всички български граждани. Един изпълним бюджет, който се грижи през разходната част за младите, осигурява, макар и не винаги достатъчно, за тези, които сами не могат да се грижат за себе си, възрастните хора, и без да отнема от активните тези, които създават благата. Този бюджет е за 100% от българските граждани, не за 80% от тях. Като процент от брутния вътрешен продукт при приходите се наблюдава тенденция за лек спад от 36,2% до 35,5% при актуализирана прогноза за периода 2018-2020 година, като същата тенденция се наблюдава и в пролетната прогноза, в която стойността на показателите са по-високи в резултат на различните оценки за размера на брутния вътрешен продукт. В номинален размер приходите по консолидираната фискална програма се увеличават на 38 милиарда 223 милиона лева за 2018 година и се очаква да достигне на 42 милиарда 355 милиона лева през 2020 година. Обединени патриоти подкрепиха бюджет 2018, защото в него са заложени увеличение на плащанията за различни социални сфери, както за пенсии, така и за увеличение на учителските заплати и на заплатите в сектор сигурност. Това е голяма крачка напред социалното ни развитие. На първо място е ролята за промяна на модела. В деловодството на Народното събрание е постъпило проекторешение, с което Министерски съвет предлага Кирил Ананиев за здравен министър. Очаква се кандидатурата да се гласува утре. До номинацията за нов здравен министър се стигна след оставката на професор Николай Петров. За внасянето на вот на недоверие към правителството, БСП иска да заглуши вътрешните проблеми в партията и опозицията срещу Корнелия Нинова. Това заяви председателят на парламентарната група на Обединени патриоти и лидер на партия Атака Волен Сидеров в интервю за ПИК ТВ. Този вот беше наистина като че да сплоти с повече БСП, отколкото да въздейства тук в парламента. Няма как да мине вота, тъй като той е аритметика. За да успее, трябва да събере 121 гласа, това не е възможно. Сега в случая разбираме, че днес, че Воля не се присъединява, но и с и без Воля той нямаше да мине. Така че това е едно упражнение по демокрация. Опозицията има право да го поставя, но аз ще добавя, че темите за вот на една лява партия, претендираща за лява, би трябвало да бъдат безработица, доходи, трудовоправни отношения, условия на труд, така нататък. Това е класическото. Обикновено корупцията се свързва именно с леви управления, защото левите харчат повече, десните по-рестриктивна политика правят.
Националистът коментира и опита на Лютви Местан да се върне в политиката и в общественото говорене, като призова в България да бъде признато турско малцинство. Той бе категоричен, че в страната ни няма ограничения към етноси и религия и такова искане е неоснователно. Малцинствената политика се разглежда доколкото хора, които се определят по някакъв начин етнически, религиозно, как си да имат право да общуват на езика си, да си извършват ритуалите и прочее. Това в България няма ограничения, така че няма основание за претенции повече. Лидер на политическа партия Атака Волен Сидеров предложи Националният исторически музей да бъде преместен в Националния дворец на културата за периода, когато България ще е домакин на председателството на Съвета на Европейския съюз. Според него, еврочиновниците, които ще дойдат, трябва да се запознат и да разберат, че България е древна държава с велика история, а не дестинация за алкохолен туризъм. Аз тук има най-много интересна идея, ама кажете, не знам сега с новия шеф на НИМ да споделя. Ами НДК би трябвало да стане нещо като или паралелен, или основен исторически музей. Тоест там да бъде особено, когато имаме такова домакинство. Там да бъдат изложени всички наши богатства цивилизационни. Това, което се намира горе в историческия музей национално. Да, където е отдалечено от центъра. Да. Сега Витушка стана една пешеходна зона. Там е пълно с туристи. Съвсем логично и нормално е този поток да стига до НДК, където да може да види от преди 8000 години варенското злато, тракийското, което е българско злато, всички наши постижения цивилизационни, да види, че сме имали тук градове, Плиска е бил по-голям по площ от Константинопол, че сме имали тук цивилизационна роля в Европа. Енергийните проекти за изграждане на АЕЦ Белене и на газопровода Южен поток през България все още са във фокуса на голямата политика в Москва. Влиятелни депутати от консервативното крило в партията на президента Владимир Путин, един на Русия, са готови активно да работят за тяхното осъществяване. Това научихме от националния координатор на партия Атака и бивш главен секретар на МВР Светлозар Лазаров, който е на партийно посещение в Държавната дума на Русия. Разговор по телефона с Светлозар Лазаров, както и цялото интервю с председателят на парламентарната група на Обединени патриоти, очаквайте съответно в 18.30 и след края на предаването на Жълтите павета. И отново по темата за вот на недоверие към кабинета Борисов, парламентарната група на Воля няма да подкрепи вота на недоверие, с който БСП и ДПС се готвят да атакуват правителството до края на годината. Това стана ясно след среща на БСП с партията на Веселин Марешки. Ние като прагматици и професионалисти не може да участваме в едно празно говорене. Тоест темата за корупцията, картелите, контрабандата ние ще изнасяме всеки ден пред всички медии и не е необходимо да използваме такъв механизъм като вот на недоверие, за да може да се изкажем в още един ден. И пак основно пред вас, а чрез вас и до всички български граждани. Така че не считаме за нормално сега, преди коледните празници, преди председателството на Европа, да се използва този парламентарен механизъм. Депутатите от коалиция Обединени патриоти заявиха, че мотивите на БСП и ДПС са напълно неоснователни и допълниха, че политическите им противници много добре виждат и знаят, че този кабинет върши добри неща за българския народ. Възможните теми, които се обсъждат за внасяне на такъв вод, са четири. Корупцията, провал на политиката в сферата на националната сигурност и отбраната, предложение на БСП и демографската криза и здравеопазването, което е предложение на ДПС. Патриотите бяха категорични, че този вод е смукван от пръстите, тъй като опонентите им няма за какво да се хванат. Господин Шопов, как ще коментирате искането и решението на БСП и ДПС да внесат вод на недоверие към кабинета? Вижте каква политическа мизерия е обхванала БСП. Аз говоря в момента за БСП, защото ми е тъжно за БСП. Вотът на недоверие е нормален механизъм, използван от всяка опозиция, нищо ново. Не знам кой вот на недоверие в най-новата история на България, в българския парламент. Само че БСП правят една генерална грешка, като отново се свързват с турската партия ДПС. Какви мотиви ще намерят? Това е най-лесно. Това е положението, що си с шапка, що си без шапка. Реалността обаче е друга. Реалните подбуди винаги остават забулени отзад, скрити, но очевидно е, че тя е една. Това дразнение е, че ние се намираме в един исторически момент, в който действително българският патриотизъм е изключително силен, той е устремен, участва в управлението и променя нещата.
Очаквана беше тази юдейска прегръдка между БСП и ДПС, защото и двете партии изпаднаха в тотална не само политическа и обществена изолация. ДПС от няколко месеца, също както е съставено правителството между ГЕРБ и Обединените патриоти, повтаря една и съща теза, че патриотите и националистите нямат място във властта, като не могат смислено на чист български език да обяснят защо. Не признават това, че ние сме коректив, ние сме стабилизатор, ние сме балансьор на управлението на коалиционното управление, което в момента води страната, че най-добрите законодателни инициативи излизат именно от парламентарната група на Обединените патриоти. Депутатът Тома Биков от ГЕРБ заяви, че такъв вод е безсмислен и няма да мине в пленарна зала. Според мен резултатът от това искане ще бъде загуба на парламентарно време. Вместо да разглеждаме закони, да свършим някаква полезна работа за хората, ще проверим още веднъж дали правителството има парламентарна подкрепа, такава каквато то има. Министърът на икономиката Емил Караниколов проведе среща и представи възможностите за инвестиции в България на Американската търговска мисия, която е на посещение у нас. Мисията се състои от представители на 13 големи щатски корпорации с понад 10 милиарда щатски долара оборот от продажби и с над 100 000 служители. Делегацията е организирана от Американско от Централноевропейската бизнес асоциация, която е най-влиятелната институция, събираща интересите на американския едър бизнес в района на Централна и Източна Европа. В състава на делегацията влизат компании от различни индустрии – фармацевтична, технологична, хранително-вкусова, минната, селскостопанска и други, които проучват и имат пряк интерес за инвестиции в страната ни. Министър Караниколов посочи, че организираната от АСЕВА търговска мисия в България е първата подобна проява от 2003 година насам, ще даде силен импулс за по-нататъчно задълбочаване на икономическите отношения и е доказателство за активизирането и повишение интерес на американските компании към страната ни. Считам, че тази среща ще даде по-нататъчни сили и импулс за развитие на търговско-икономическите ни взаимоотношения. Приветствам повишение интерес на американските компании към българската държава. Отдавам голямо значение на американските инвестиции в България. От 1990 година до 2016 година тези инвестиции, преките инвестиции са в размер около 10 милиарда долара. Ерик Стюарт, президент на Американо-Централно-Европейската бизнес асоциация АСЕВА, изтъкна от своя страна, че във водената от него делегация в страната ни са представители на компании на ниво изпълнителни директори. По думите му, визитата е показателна за големи интерес за инвестиции в България от страна на фирмите, като някои от тях вече са направили такива и ще реинвестират, а други проучват възможностите и имат реален интерес. На свое заседание Столичния общински съвет одобри актуализацията на бюджета на Столична община. Според доклада, внесен на 6 ноември, се отпускат нови 6 милиона лева, голяма част от които ще бъдат пренасочени за финансиране на новите лъчове на Софийското метро. Общинският съветник от коалиция Патриоти за София, Атака, ВМРО, Станил Станилов попита изготвилите доклада какво налага спешното отпускане на тези средства и то скоро след последната актуализация на общинския бюджет. На комисията аз подкрепих доклада, но въпреки всичко искам да задам един въпрос в зала, който така ме притеснява малко. Преди известно време беше направена актуализация на бюджета за третото тримесечие. Сега изведнъж страшно се бърза с нова актуализация. Говори се за метрото, айде другите точки се звучат логично, но специално за метрото там има договор, има падежи за плащане. Защо трябва да се бърза толкова много? На 6-ти е внесен доклада, на 7-ми го гледаме в комисия. Изобщо това бързане наистина ме притеснява и не мога да разбера защо е толкова спешно да се отпуснат всичките тези пари. Още повече на комисията говорихме за осветление на улици и площади. Дружеството имаше представител. Там не беше уточнено нито къде ще се монтира, нито какво ще се случва. Трябва да стане с някакво писмо, което ще бъде насочено към комисията. Обаче то ще бъде в последствие. Тоест всичко ще бъде свършило след като пристигне писмото и пак няма да може да направим нищо. Всъщност основният ми въпрос е защо е това бързане? Какво налага тази спешност на внасяне на доклад и гласуване незабавно? Аз мисля, че тук няма човек, който да смята, че не трябва да
предоставим средства за строителството на метрото. Вие знаете, че изпълнението на графиците за строителство и темповете, с които се строи, са винаги ускорени за метрото. Тези средства излязоха като дължими към края на годината. Разбира се, бихме могли да ги оставим за следващата година, но аз искам да ви информирам, те първо предстои да гледаме бюджета за следващата година, че най-големите плащания от бюджета на общината, заедно, разбира се, и с европейските и националните средства, са следващата година. От своя страна, колегата на Станилов Карлос Контрера попита Йорданка Фандъкова, защо общината бърза с прехвърлянето на средства за дострояването на Софийското метро, при положение, че все още има множество нереализирани сделки по отчуждаване на терени в зелени площи. Лично аз си зададох въпроса, защо точно средствата за придобиване на земя следва да ги разпределим за финансиране, условно да кажем, на трети метро диаметър. Тъй като въпреки темповете, с които вървят отчуждаванията и процедурите по изкупуването на поземлени имоти, които попадат в обхвата на публични мероприятия, за никого от нас не е тайна, че все още има много нереализирани подобни, да ги наречем, сделки. Когато говорим за отчуждаване, винаги процедурите са изключително тромави, изключително сериозни, още повече, когато става въпрос наистина за много пари. Тогава мисля, че компромис не бива да се прави и по-добре е да се изчаква, отколкото да се плащат средства, които няма как да оправдаят. Коалиция Обединени патриоти внесе сигнал до главния прокурор Сотир Цацаров срещу Лютви Местан и партия ДОСТ. Повод за реакцията бе настояването на Местан в България да бъде признато турско малцинство. Пред народният представител от групата на патриотите Юлиан Ангелов, тази претенция от страна на Местан и ДОСТ за признаване на турско малцинство в България е против конституцията и законите в страната. По думите му, тези изказвания разделят българските граждани на расов, религиозен или друг етнически признак, което е недопустимо. Първоначално ние предложихме прокуратурата да се сезира и изчакахме да мине така, да мина 24 часа, но видяхме, че няма някакви действия предприети от страна на прокуратурата. Затова подготвихме един сигнал, който е подписан от евродепутат Ангел Джамбаски, с оглед на това, че считаме, че българската прокуратура трябва да провери дали Местан нарушава българското на законодателство и неговата партия също по определени членове от наказателния кодекс. И ако те нарушават българското законодателство и целите им са явно за да целите се им да сепарират части от България или да разделят българското общество на етнически, расов или религиозен принцип, българската прокуратура да вземе съответните мерки. Цялото интервю с народния представител от парламентарната група на Обединени патриоти Юлиан Ангелов очаквайте утре в сутрешния блок. Добро утро, България! Сега към водещата криминална новина. Продължава издирването на тримата заподозрени за част от обирите на банкомати в последните месеци. Снощи в Сепарева баня беше взривен пореден банкомат. Крадците са засечени от полицията край пернишкото село Боснек. В акцията участват жандармерия, хеликоптер на гранична полиция, полицейски кучета и специализирания отряд за борба с тероризма. В опита си да избягат от полицейската засада, мъжете тръгнали през дере с джипа си, след което започнали да бягат в гориста местност. Един от тях е задържан и в момента се разпитва, а останалите трима все още се издирват. Джипът, с който четиримата мъже са се придвижвали, е бил краден. Издирваните мъже са криминално проявени. Те са между 35 и 40 годишни. Сирийската армия и нейните съюзници освободиха Букамал, последният голям град в страната, който бе под контрола на ислямска държава. Това предадоха късно с нощи световните агенции. Град Букамал се намира по течението на река Ефрат, близо до границата с Ирак, в източната сирийска провинция Дейр-ез-Зор. По-рано бе обявено, че сирийската армия и нейните съюзници са обкръжили града и са започнали да навлизат в него. Така обявеният от ислямска държава халифат вече почти е унищожен. Той продължава да съществува само в град Рауа в Ирак, в няколко съседни селища и пустинни райони и на няколко изолирани места другаде. Групировката обаче все още има териториално присъствие в Либия и други страни, а много правителства очакват тя да продължи да бъде заплаха дори след края на обявения от нея самозван халифат.
НАТО открива нови командни центрове в Европа. Това съобщи генералният секретар на Алианса Йенс Столтенберг на пресконференция след срещата на военните министри на страните членки. Става въпрос за два нови командни центъра. Предстои обаче да се изясни къде точно ще бъдат разположени центровете. Оттам ще се ръководят операции на военноморските сили, ще се използват и за логистика. Както беше съобщено по-рано, НАТО планира преобразуване на командването си. На среща на министрите на отбраната в Брюксел се очакваше да бъде гласуван план за реорганизиране на командните структури на пакта. Рекордно количество кокаин беше заловено в Колумбия. Властите откриха 12 тона от наркотика при 4 координирани операции срещу обекти в северната част на страната. Това е най-голямото количество заловено по време на дългата борба с производството на опиати в Колумбия. 4 души са задържани. Кокаинът е бил намерен под земята в района на 4 ферми и в северо-западната провинция Антиокия, близо до границата на Колумбия с Панама. Изходът от операцията, в която се включиха над 400 служители на реда, вече бе определена като най-голямата победа срещу производството на наркотици. Стойността на наркотика на американския пазар възлиза на 360 милиона долара, което би се равнявало на 660 милиона долара при средна улична цена от около 60 долара на грам. Президентът на Колумбия Хуан Мануел Сантос обеща да изпрати 800 000 воени и полицейски служители на места, контролирани от ФАРК. Припомняме, че Колумбия е един от водещите световни производители на кокаин с продукция около 910 тона годишно, според Американската администрация за борба с наркотиците. Художествена инсталация «Бронзовата къща» ще бъде поставена на площад княз Александър I за периода януари-декември 2018 година. Това реши Столичния общински съвет на своето заседание. Докладът беше приет с 44 гласа за, 0 против и 8 въздържал се. Групата на патриоти за София Атака ВМРО подкрепи единодушно проекта. Приятият от Столична община доклад предвижда новата забележителност на София да бъде временна от януари до декември 2018 година. Замисъл е да увенчае българското председателство на Съвета на Европа. Инициативата е съвместна с Австрия, която също ще бъде начело на Европа следващата година. Проектът е внесен като предложение от посланника на Австрия в България, Роланд Хаузер, и заместника му Томас Шьолц. Самият проект «Бронзовата къща» е на българския художник Пламен Деянов, който живее във Виена. Разходите по транспортиране и инсталиране на инсталацията ще бъдат поети от австрийската страна и тамошни спонсори, а Столичната община ще осигури само осветяването и охраната й. По предварителна информация, инсталацията ще струва между 250 000 и 300 000 евро. Конструкцията ще е висока 11 метра, а в проекта се изтъква, че инсталацията е най-голямата скулптура в света, която се състои само изцяло от 1000 ръчно отлети и обработени масивни бронзови елементи. Въпреки всичко, дебатите не минаха без взаимни обвинения и подхвърляния. Господин Станилов, гласувахте за поставянето на бронзовата къща на площад Батенберг. Защо това предложение породи толкова дебати в Столичния общински съвет? Ами защото другарите социалисти смятат мястото за сакрално, както беше казано в залата. Те продължават да си бленуват за мавзолея. Ако се върнем към мавзолея, аз действително смятам, че беше безпредметно да се взривява с бомби и така нататък. Можеше да бъде използвана сградата за други неща, но това са други въпроси. Смятам, че този проект, тази инсталация е добре направена стилистична, така, стилистичен образ на хрелевата кула, както каза и самия автор. Паната са подвижни, могат да бъдат използвани за стилизиране на други знакови паметници от българската история, така че смятам, че добро мястото за такова нещо. Могат да се сменят, може да се сменя визията, може да се използва като фон за най-различни обществени мероприятия и прояви. И не виждам защо има такава съпротива. В крайна сметка, даже в самите пана има, доколкото разбирам от колегите, в смисъл наши колега Димитър Антов, който е каменар, който участва в изработката на такива обществени паметници, казва, че там има елементи от Търновската художествена школа, което е много добре. И смятам, че ме е хубава идеята като цяло. Не мисля, че би трябвало такава съпротива и такова нещо. Сега БСП си знаят защо протестират. По принцип си протестират също такива неща, просто защото не са предложени от тях. Но в крайна сметка чухте, нали, за
предложението да се вкара това в един конфликт по наредбите на общината. В крайна сметка, когато не искаш да свършиш някаква работа и не искаш едно нещо да стане, се прави точно така. Това са елементарни хватки от такъв административно-политически порядък, които така са, как да ви кажа, в основата на БСП политиката. Те ги умеят тези неща, в крайна сметка са 100-годишна партия и след 45 година власт много добре знаят как се правят работите. И затова, но аз лично смятам и затова подкрепихме проекта, че това е добра идея. Журналиста Деница Гацинска представи изложбата си «Моята България» в сградата на Народното събрание. В картината й са включени пейзажи от прекрасната ни родина. Аз рисувам от дете, не съм спирала да рисувам. Рисуването е нещо, което ме зарежда много в моята натоварена професия политически репортер. Темата на изложбата е «Моята България». Мисля, че трябва да се гордеем с родината си, да уважаваме, да я ценим и да се опитаме да съхраним нашият български дух в цялото многообразие на Европа и изобщо на света. Това бяха по-важните новини до този час. Вие останете с програмата на телевизия Алфа и с предаването на жълтите павета, което започва след броени минути. От нас спокойна вечер. Спокойна вечер.